Уважаеми госпожи и господа, здравейте! В подножието на Мечи Чао. Тук сме с кмета на Чепеларе Славка Чакърова. Госпожо Чакърова, здравейте и добре дошла в ефира на Българската национална телевизия. Само след минути започва първото от 4 състезания, които ще наблюдавате тази седмица от тук. За първи път Българската национална телевизия прави живо излъчване от тази емблематична писта. И това е благодарение на организаторите от Пампорово, които провеждат 8-та си купа Пампорово Freestyle Open. Точно тук. Избраха точно това трасе. Днес ще наблюдаваме състезания в дисциплината Snowboard Slopestyle. Вече са определени 10-мата финалисти. За тях ще стане малко по-късно дума. А сега каква е тръпката тук да се съберат едни от най-добрите майстори на този спорт, начело с Брендън Дейвис, който между другото е първи в квалификацията, американецът, който води в класирането на световния сноуборд тур. Ами специално за мен, предполагам и за всички чепеларци, преживяването е уникално и чувството, което изпитваме, няма как да се опише, защото за първи път на тая невероятна писта Мечи Чао се провежда едно такова състезание от такъв висок ранг, Европейската купа. Това състезание след прекъсване за 8 поредна година го провеждат организаторите Пампорово АД. Аз искам страшно много да им благодаря първо за тяхната дързост да посмеят изобщо да се доверят на тази писта на Мечи Чао и това, което направиха те през изминалата година, да започнат първата стъпка от обединяването на двете ски зони Пампорово Мечи Чао. Също така искам да им благодаря и за доверието, което те Доволни ли сте чепеларци от първия сезон, в който бяха обединени тези две зони? Да, чепеларци сме доволни, хотелиерите са доволни, дребния бизнес също, но най-вече и Пампорово АД. Това, което те отчитат е ръст на туристите над 40 000 само за януари и февруари спрямо миналата година. Хората им харесват тук да се парзалят. Да, разбира се. Още нещо да кажем, че вашето скъпо чадо Радослав Янков, нашия герой на сноуборда, в момента пък се състезава в Сиера Невада на световното първенство. Състезанията съвпадат и Българската национална телевизия е в състояние, уважаеми зрители, да ви предаде най-интересното. Вчера започнахме с Александра Жекова, видяхте нейното 4-то място. Да, много добре се представи. Аз гледах я през цялото време. Утре и други ден е Радослав Янков. Веднага след нашите преки предавания, както и днес, ще започнат и днес и утре, разбира се, в 12 часа и 30 минути, а в петък и събота ще ви кажем допълнително. Ами ние всички ще стискаме палци на Радо. Аз съм сигурна, че той може да се представи на много високо ниво. Говорих с него, пожелах му късмет, да се мобилизира и да покаже какво могат да направят родопчани. И не е случайно той е произлезнал от тук, тренирал е на тая писта и затова може би има някаква символика, че сега и тук се провежда. А като гледате топлото време на най-високите върхове на Испания, в сравнение с това, което виждаме тук, тази мечта на гледка за тях? Няма място за сравнение нашите условия. Тук спрямо тяхните. Вчера така си споделяхме с семейството, като гледахме, къде са по-хубави нашите условия, въпреки разликата в надморската височината. Друго си е красотата на Родопите. Да, и прохладно, приятно, около 0 градуса днес, леко превалява снега си е съвсем снежец, достатъчен. Но ще така малко преваля повече. Но тук да не забравим да кажем и професионализма на Пампорово АД, екипа, с който те разполагат, са доказали в обработката на пистите на Пампорово. Сега го прилагат тук и на Мечи Чао. Да кажем, че точно зад нас, можем ли да покажем, колеги, зад нас какво се вижда? Да, зад нас е пистата. Сега имаме едно много интересно видео, което ще ви покаже как се чувстват състезателите по тази писта, как изглежда тя. Следващите секунди са за това видео и ще продължим.
Точно това е начинът да усетите адреналина, с който 26-те участника днес се спуснаха в квалификациите. За съжаление, двама от тях получиха контузии и един от най-добрите участници, кореец Гьонг Ук. Освен него, лошо падна и Паулиус Янусас, представител на Литва. За радост, мисля, че макар и да е много тежко падането на литовеца, медицинските екипи направиха всичко възможно той да се почувства по-добре. Ще разберем малко по-късно подробности от тези падания, но това си е спорта, това е тази снежна акробатика, наречена слопстайл. Да кажем, че състезанието важи за Европейската купа на ФИС и едновременно е от списъка, от графика на събития на световния сноуборд тур, който е майката организатор на всички тези състезания. Пампорово Фристайл Опън, които имахме удоволствие да предаваме на живо преди няколко сезона, но от Пампорово, разбира се. Сега сме тук на Мечичал и да кажем, че пистата е дълга 560 метра. Съдържа две рейл секции и два скока, като по-особеното е, видяхте, когато се спусна, ние можем още веднъж даже да покажем, уважаеми колеги, и като покритие. Видяхте, когато преди малко направихме демонстрацията, че има и един вираж, който е по-характерен като подход за другите състезания в сноуборда, не толкова за слопстайла, но така или иначе, колко усилия костваше това да стане тук? Ами, това е коство усилията на един много голям екип. В рамките, може би, на повече от седмица работят хората от Пампорово АД. Но мисля, че за тях това не е било проблем, защото те са свикнали да подготвят такива трасета. Друго, което искам аз да споделя, че провеждайки състезания от такъв ранг, именно на пистата на Мечичал, това дава един стимул не само на Радо Янков, ами това стимулира и подрастващото поколение. Нека да ги видим. Искам да ги видим, да ги доведете в някои от дните. Предполагам, че ще направите така, че да могат да бъдат най-присъствени занятията за учениците и особено за възпитаниците на спортното училище. Има над 10 деца, които тренират. С много така хъс тренират сноуборд. Добре. Особено миналата година след успехите на Радо. И така и аз се опитах да помогна малко за възобновяване на спортния клуб. Нека да ги видим в едно от следващите ни предавания. Благодаря на Славка Чакърова. Това е кмета на община Чепеларе, този най-висок град в нашата мила татковина, който прие този керван от 30-на състезатели. Както ви казах, те започнаха по-рано днес квалификациите. След малко ще ви прехвърля към Камен Алипиев, нашия коментатор днес, и Лозио Димитров, треньора на Б националния отбор, които ще ви споделят интересни подробности от това, което се случи днес. Да ви кажа, че сред тези 10 състезателя, които ще наблюдаваме в финала, в 3 ръна беше модифициран регламента да има 3 ръна, 3 спускания на тези състезатели. Ще видим и нашия Петър Гюшарков. Той е, разбира се, самоковлия, но се надяваме и той да върви по големите стъпки и да е вдъхновен от това, което правят Радо Янков и тук хората от Чепеларе за възхода на сноуборда, но в дисциплината слопстайл Самоковец е номер 1 от българите. Той се е завърнал от Сиера Невада от участие на световното първенство и има какво интересно да разкаже, но повече подробности от Лозио Димитров и Камен Алипиев. Прехвърлям ви топката, колеги. Надявам се, че ще е спорна и приятна днес работата ви. Да, ние сме се събрали тук двама представители на флората, лозата и кедъра и заедно ще купонясваме тук по време на първото състезание от Пампорово Freestyle Open. Вече на старта е Алексей Маглов от Русия, който беше 10-ти в квалификациите днес. Само 10, както каза и Методи,
успяха да се класират. Аз, разбира се, ще бъда дръжката на микрофона на Лозио, един истински свободен дух, който се занимава с сноуборд и скейтборд много отдавна и също така един от експертите в този спорт в България, който ще ви обясни всички трикове и всичко, което се случва на пистата. Ето, това е секцията, която няма да виждаме много добре, но така или иначе това мисля, че няма да ни попречи. На нас със сигурност няма да ни попречи. Добър ден от мен, както казаха колегите, аз съм Лозио Димитров. Здравейте, уважаеми зрители! Наблюдавате PF Open, първо Freestyle Open, а това беше 720 градуса фронтсайд ротация с мелан граб. Мелан е грабът, който предната ръка хваща между двата автомата отзад. Това беше бексайд 900 градуса. Триковете са доста агресивни и така на висока скорост се правят. Виждате на финала един от контузените състезатели, за жалост. Бивш мин от Съединените американски щати, който се контузи по време на X-Games в Норвегия и за съжаление падна много лошо. Днеска се возих с него в асансьора в хотела и си говорихме, че се случват такива неща. Рисковано е, времето е не особено добро за самите сноубордисти. Снега е доста мек, но въпреки това те успяват да се справят, както виждате, с много тежките условия тук, но два кикъра, две рейл секции, хубава писта. Това е, което мога да кажем, един класически формат за слопстайла, 2 на 2, купчини с парапети и купчини с скокове. Абсолютна класика. Понякога ги правят по 3, но на европейска купа нивото е достатъчно с две секции. Това, което казва Кедъра, е абсолютно вярно. Пистата не е много лесна, тежка, има киша, има твърди участъци. Екипа шейпарите хвърлят амониева селитра, това може би не трябваше да го казвам, но не я хвърлят, да, малко използват там едни магии и трасето става твърдо. Кой е на старта? Еспер Ландмарк от Швеция с номер 4. Еспер, стискаме палци. 68.70 беше оценката на Алексей Маглов. Тук оценката... Фронтсайд 270 ин, 270 аут през бордслайд минаване. Бордслайд е парзането по средата на дъската. Това се казва ноуслайд, защото е парзане на предния крак в носа на дъската и излизането беше с прецел. Това е австрийска дума за геврек и понеже се усукваш като геврек, се казва прецел. Фронтсайд 900 градуса, за малко и превърти, но задържа. Да видим към втория скок отива вече. Бексайд. 900 градуса, изпусна грапа и малко ниско до завъртане. Тока спира при нас и към таблото. Трябва да кажем, че оценките, които съдиите днес ще правят, са така наречените overall performance, т.е. за цялостно представяне. Няма отделна оценка за триковете и отделна друга, която да се добавя, както беше на световното първенство в Сиера Невада. В събота беше състезанието при мъжете в слоупстайла. Но иначе добре изпълнени трикове според мен от Еспер Ландмарк, но ти ще кажеш дали е така. Добре изпълнени трикове с леки грешки, но доста сейф каране. Смисъл сейф имам предвид, така наистина закрепи се на трасето, не падна, не докосна с ръка никъде. Минимални грешки, аз предполагам, че резултатът му ще бъде около 60, кой знае. Съдиите ще кажат тежката дума. Това, което ви казва Камен Олимпиев, е точно така, уважаеми зрители. Overall impression, което ще рече впечатление от цялото трасе трябва да добият съдиите. Така че карачите, ето го на старта нашето момче. Всички българи, стискайте палци. Номер 13 от Самоков. Петър Гьошарков. Първи коридор. Който се върна вчера от световното първенство в Сиера Невада. Пътува. Спал е 2 часа. И въпреки това успя да преодолее квалификациите. Той имаше контузия на крака, когато Лачи, както си поговорих с него, фронтсайд 270 ин, to boardside, продължава стабилно, хубав спид чек. Айде Пе, подай му. Много сграб аут от този парапет. Можеше и по-добре да го изиграе, но сейф. Това, което е характерно за трасето тук е, че има много дълъг транзишън преди първия кикър. Да. Точно като на сноуборд крос, както ти казваш. Бексайд 900 градуса с тейлграб. Доста добре сдържа тейлграпа. Хайде, моето момче. Свич. Това е с неудобния крак напред. Другия. Бексайд. 900. Пепо. Чисто нов рън. Сега ще видим повторението на неговото каране в очакване на оценките на съдиите. Пепо Гьошарков. Дава си 5 точки с Мони Митрев. Горе с техническия делегат и стартера. Денгва малко. New School движения. Добре, 50. Тук не му дойде да скочи на следващата тръба. Ето виждаме на повторението как продължи напред. Може да скочи върху другата тръба, но за жалост може би не е било в идеята му или не успя, не зная. Но на скоковете абсолютно перфектен. Switch backside 900 градуса. Това са с неудобния крак напред
две завъртания и половина и продължаваш с удобния. Много як трик. Задържа грапа. Абсолютно чисто приземяване. Браво на Пепо. Момчето е тренирало във форма. Така се прави. Да, наистина много хубаво и солидни приземявания, което беше много важно. В този случай да видим сега каква ще е оценката на съдиите. 84,3. Това е най-добрата оценка за сега. Пепо Юшарков повежда в класирането. Лидера в класирането е български сноубордист. Не ви чувам по телевизията. Дано вкъщи да крещите. Да, сега идва ред на Матиас Воксдал от Норвегия и той е регулър. Матиас, бексайд. Опит за 360 ин, мина през 270 и още 270 на излизане. Фронтсайд ин. О, много як трик. Даже няма да ви го обяснявам, защото няма смисъл. Няма да има време. Ще свърши състезанието. После на повторението. Ето ги тук този подход към кикъра. Сега хубаво успя да се отдели от него. 540. Милд граб, мисля, че. Малка ротация. Продължава. Дали не беше от свич тази ротация? Не съм сигурен. Сега ще видим на повторението. За жалост. Малко бавен. Той, както виждате, не е особено доволен от себе си, но все пак има още два ръна, в които той ще се бори за по-високи оценки. Но сега обаче Пепо Юшарков води в класирането с страхотно представяне, много стабилен. Виждате този трик, фронтсайд 180 ин, после на обратно ноуслайд и прецел. Доста добре да се получи на Матиас. Тук тап 540 ротация. Беше окей. Но тук фронтсайд от пръсти, това е малко необратно на нормалното, но е много яка техника и той за жалост си превъртя седмицата, не можа да спре ротацията, леко по дупе тупна и сега ще има още два опита след малко. Виждате интересни кадри снимат нашите колеги, доста хубави неща и смешни също могат да наблюдавате в ляво и дясно на вашите екрани. Не видяхме оценката на норвежеца, но естествено след това ще я получим, за да можем да разберем какво става. Да, беларуските имена са малко трудни за произнасяне, всъщност Анишченка, ако използваме руското произношение. И той се справи горе-долу добре с квалификациите, тук обаче имаше лек проблем. Няма проблеми, щоме на краката си, той продължава. Лек проблем наистина имаше, но е все още на трасето, не е падал към първия скок, да видим. С ляв изглежда ми като от свич. Switch backside 540. 540 задържа го леко на задна гума, да видим на втория скок. Виждате бабуни има малко. Няма как в тия меки условия да не се получат. Backside седмица много чисто. Back to back, switch backside 540 и после backside 720. Сега ще видим. Ще убием с английски днес. Ще зрители, обаче този спорт, всички термини са на английски и това няма как да не се отрази на чистия ни български. Иначе мисля, че знаете, че го владеем. Тук също леко изпадна. Не успя да стигне през целия рейл. Не знам как са условията за каране в Беларус. И на мен не ми е много ясно, да ти кажа честно. Но в Мечичао условията днес са подходящи, въпреки малко тежки, условията са тук. Има скокове, има парапети, това е нещо, което е много важно и трябва да го има в България по цял сезон, за да може местните и не само местните, ми и други националности да идват при нас и да тренираме този уникален спорт, защото това изисква дълго време посвещаване, за да научиш тези техники, да не превърташ ротациите, да ги дозавърташ до край. Всички тези неща не стават от днес за утре. Абсолютно на всички млади слушатели искам да кажа, правете това, но не сами от дома си, а го правете в планината с професионални треньори и всичко ще бъде наред. Сега с номер 7 Синдре Тфейтен от Норвегия също започва своето учение. Леко подхлъзване, 270 ин, стъпва на рела и леко се подхлъзва. Сега да видим на втората секция. Backside blunt се казва този трик с 270 аут. Първият скок, фронтсайд ротация с Мелан, 720 градуса. Добре приземени, продължава надолу, отново нормал, бексайд ротация, милд граб докосва и 900 градуса, 900, или казвам на по-лесен български, деветка. Бексайд, деветка. Иначе Павел Анишченка получи оценка 47,9, което е най-слабата оценка до момента, представителя на Беларус преди малко. Сега ще видим какво ще стане и с оценката на Синдре.
за да можем да кажем, че продължава да води Пепи Гюшарков 84-3. И ще видим естествено и другите два рана, защото те ще определят на практика общия резултат. Реално общия резултат накрая мисля, че, за да не излъжеме хората, се сформира от най-добрия рън. Най-добрия от трите ръна се зачита, така че момчетата имат по 3 опита да дадат най-доброто от себе си, да го покажат и да го видим. 54,7 на оценката на Синдре Твейтен също не е от високите и той ще трябва да разчита на следващите си рънове. И сега представителя на Словения Петър Подлогар. Петър Подлогар е мой личен приятел от годините, в които бях състезател и съм обикалял европейски купи в Алпите и Словения и така нататък в България. Петър е мой много добър приятел, който му стискам палци с ляв крак да видим към първия скок вече. Фронтсайд. Супер! Фронтсайд 540. С грабче имаше. Да видим сега. Switch. Бексайд. 900 за малко. За жалост превъртя ротацията, не успя достатъчно добре да заключи тия градуси и лека грешка, но всичко е наред. Има още два опита Петър, стискаме му палци. Ето виждаме пред нас в момента минава и един от легендите на българския сноуборд Марио, който за жалост няма да участва днес. Не се чувства в кондиция момчето. И той също пътува много дълго с нощи и пристигна много късно вечерта, Марио Беньо. Да се надяваме, че ще се пусне утре. Абсолютно. Стискаме палци. За сега има най-добрия резултат на Петър. Надяваме се утре да има и още по-добър резултат. Момчето днес да се наспи и утре ги убиваме. Бексайд, видяхте това падане за малко Подлогар номер 5. Да успее. Аз му стискам палци следващите два ръна. Да видим и неговия резултат. Изчакваме. Съдите 42.7. Не е висок резултат, но с тези падания и грешки просто има deduction, така нареченото. Как е deduction на български? Намаление в случая. Може би да кажем, ако 100 точки е максимума, за всеки участък има намаление за недобро изпълнение. Нути Ньемеле. Нути. От Финландия. Също мой личен приятел. Фронтсайд 270. На първата секция. Попипва лекичко ейфрейма и след това погалва даунрейла. Много добра стратегия. Минава през виражите към първия скок да видим. Фронтсайд 720 с тейлграб до последния момент. Това е един трик направен като по учебник. Бексайд с два грапа, 900 градуса, никакъв хендрак. Хендрак е когато състезателите пипат с ръка снега. Виждате, те самите се пазят от това нещо, подгъват лакти, гледат да не докосват, защото искат, нали, естествено максимален резултат и знаят, че съдите биха им отнели при докосване. Ето лип ноус слайд или вид ноус бънт, ето го отново. Доста добре му се получи. Фронтсайд тук на първи виждате тейлграпа държи задницата, опашката на дъската с лявата си ръка. Перфектно изпълнение. Тук нямаше даблграп, но чиста бексайд деветка с мют. Предната ръка между двата крака, когато хване, това е мют грап. Казват му така американците, защото като излетиш и фанеш с предната ръка между двата крака, всичко замлъква като на мют на телевизора. Но Ньемеле беше трети в квалификационните скокове днес с един от най-добрите резултати. Да видим сега какво ще бъде решението на съдиите, които сме приютили в един от нашите ПТС с добър монитор пред тях. Аз предполагам, че резултатът, който ще му дадат, надали ще бъде 64, със сигурност не по-висок от на Петър, но защо толкова нисък резултат? Интересно. Интересно. Номер 3, кой е това? Номер 3 е Ихнат Сяданов от Беларус също така. Сяданов. Да, и той е регулър. Тоест, какво значи регулър? Регулър и гуфи са двете позиции в сноуборда. Едната гуфи, започваме с нея, е когато сноубордистът кара с десен крак напред, а ако е регулър, той кара с ляв крак напред. Регулър се казва на нормалните, ушки нормалните, които са с ляв напред. Аз лично съм гуфи. И така, този наш приятел тук с левия крак напред разцепва в двете секции, минава през бордер крос
елемента тук, двата виража. Стабилен е. Не е някоя шлак, както се казва в един вид. И едно добро задно салто. Това е един лесен трик, не е много по-труден от 360, само се изисква малко повече болс да има човек. Бексайд за малко, изпусне го. Но доста е тежко кацането на тия скокове, трябва да идваш много добре от въздуха, да си подготвен за приземяването, защото иначе ако приземяването те изненада, просто то няма как да бъде чисто. И така. Фронтборд на предния крак, лип ноу слайд. Ето го лип ноу слайда, вече го видяхме. Ето го и задното салто. Чисто задно салто, виждате, има различни оси на въртене, особено при салтата. Това беше така наречения нормален бекфлип, един вид, защото има и други варианти, в които напълно да изпънеш тялото. Това се казва бекфлип с изпаватор на български. И въобще всякакви видове завъртания мога да използваш тук. Има си такива, които са класически, по-модерни, съвсем всякакви трикове. Както казахме по-рано, overall impression. Така че да видим сега Брандън Дейвис как ще ни впечатли. Брандън Дейвис определено е човекът, който има най-добри постижения в световния сноуборд тур. През миналия сезон има 2 победи в състезания, има най-добрите точки от участниците тук, 750. Беше най-убедителен в квалификациите, така че безспорно фаворит номер 1. Ето докосна втория рейл след първите два. Малко неперфектно, но пак доста добре. Да видим Брандън. Първи скок, фронтсайд. 900 градуса. С ляв продължава с десен, т.е. е направил около 900. Но тук десен крак, бексайд. Ноус граб, тейл граб, 720. 720 с ноус и тейл граб едновременно. Сега ще го видим на повторението. Горе-долу доволен от себе си. Ето го и повторението. 270 into board slide. Много чисто. Ето тук това 270 го видим от долния ъгъл. Изпадна лекичко, но пак доста добре. От тук фронтсайд. Може би това е било switch фронтсайд 900 градуса. Точно така. От switch изпълни този трик. И тук от нормал бексайд с двоен граб. Първо хваща носа, после опашката на дъската. Ето тук, що го видяхте. Тук на живо имаме Борис Атанасов, който забавлява многохилядната публика на пистата Меч Чао. В момента го чуваме как говори. И виждаме сега оценката, изчакваме на... Чакаме оценката на Брандън Дейвис. Иначе така, все още нямаме оценките на Матиас Вьокдал и Хнят Сядянов, но мисля, че те не са заплаха за Петър. Да. Геош Шарков. 88, ето заплахата за Петър Гюшарков. Брандън Дейвис, който излиза сега начело в класирането след първия ран. А Петър има 84? 4,3. А то 88. Интересна съдийска оценка. Много интересна. Рънът на Петър според мен беше по-чист. Ето виждате, говори си веднага с неговия приятел Бош Мейн. Момчето с патериците. Това, за съжаление, няма да го видим тук. Сега ще има кратка пауза между двата рана, за да видим класирането. Ето и шейпъра на трасето Емил Баков, който всъщност има изключителната отговорност да подготви всичките секции тук и заедно с целия екип, за когото стана дума в студиото, свърши много сериозна работа. Включително на мен много ми хареса това, което видях вчера на конференцията, че има много сериозна демократичност. Бяха попитани всички, които бяха на конференцията, дали имат някакви забележки по трасето, препоръки, дали искат нещо да бъде променено. И до този момент без никакви промени, слава богу. Но му свършил, естествено, както и хората, които работят заедно с него, чудесна работа, за да подготви това страхотно трасе тук на Мечи Чао. Доста предизвикателно за всички, особено като имаме предвид и тези утежняващи условия с времето, с този лек снежец, който прехвърча и това, че температурите не са много ниски и това не може да държи пистата в най-добра кондиция. Определено са доста факторите, които карат нещата да изглеждат по начина, по който са в момента. Това, че една седмица валя сняг, дъжд,
тук на Мечи Чао и в Пампорово не беше много окей. Ето го повторението на Петър. Абсолютно чисто 270 бордслайд. Тук, ето, затова му ниска оценката на момчето. Много сграб аут. Тук трябва да направи по-сериозен трик в следващите два ръна. Ще стискаме палци да направи нещо много яко. Но виждате на скоковете безгрешен. Пепката разцепи. Скоковете му бяха изключително стабилни с много добри приземявания. Много добри. Абсолютно перфектни. Това на последния скок, аз го наричам, ето сега ще го видите, забранената техника, закопва пръстите, не прави към шик, не превърта дъската. We call it the forbidden technique. Сега отиваме отново към нашото студио, където е Методи Манченко и очакваме втория ран. Изненада Камене, ти каза, няма да видим Ерик Баушман, но вече той е доставен при нас в студиото. Ето го Ерик. Hi, Ерик. Hey, how's it going? Ще те помоля да помагаш в превода, ако чуваш. Разбира се, с най-голямо удоволствие, стига да ми отворят микрофона. Да, предполагам, че ти е отворен микрофона. Тук сме, освен с Ерик Баушман и с главния организатор на състезанието. Първо на него да му кажем браво за усилията. Големи усилия, на ново трасе сме, на Мечи Чао, не сме на Пампорово. Колко време отне подготовката на това трасе и с какви трудности се сблъскахте, за да се случи? Много са нещата като цяло и може би няма да ни стигне цялото в предаване, ако започваме да разказваме от самото начало с всички неща, по които Извинявай, понеже нямаме надписи в момента. Иван Фърков, разбира се, е това, уважаеми госпожи и господа. Здравейте, аз съм Иван Фърков. Радвам се, че мога да се обърна към вас. Общо взето, това, което на нас ни беше най-трудно определено е, че все още в Чепеларе няма изкуствен сняг и се наложи да го извозваме с камиони, което определено отне доста време и не можахме да докараме голямото количество сняг, с което ние обикновено си правиме трасетата. Но наистина, вие забелязахте, вие сте от няколко дни с нас, видяхте, че общо почти денонощно се работи за трасето, бориме се с климата и определено мисля, че трябва да му обърнем по-голямо внимание, за да стават по-смут нещата с снега, да вали сняг. Да, мисля, че точно на време тук снега вали, за разлика от Сиера Невада. Това го говорихме с Славка Чакърова, кмета на Чепеларе преди малко. Те малко имат по-голям проблем. Да. Само с две думи да обобщим какво се случи в този първи рън. Знаем, че първият е Брандън Дейвис с 88 точки, а Петър Гюшарков, нашата надежда, нашето момче с 84,3 е на второ място. Какво предвижда регламента? Ще се сборуват ли тези точки? Как да се ориентираме в класирането? Общо взето сега най-важното е нашето момче преди всичко да задържи това добро класиране, което всъщност тези точки вече са неговите класиращи точки за генерално класиране. Тоест той има още два ръна, с които може само да подобри класирането си, но дори да направи по-слаби точки, се взима най-добрия рън. Тоест в момента ние спокойно можем със сигурност да говорим за медал на Петър Гюшарков, според мен. Надявам се да не съм лош пророк и живот и здраве. Това е истинско чудо, като имаме предвид, че доколкото разбрах е спал няколко часа, върнал се късно с нощи от Сиера Невада и едва се държи на краката си. Ще го поздравим специално. Ще дойде той в студиото при нас. Да се надявам и да му стискаме палци, всичко да е наред. Последния въпрос, преди да отидем към нашия гост от Съединените щати е, разбира се, какво стана с корееца Гьонг Ук и с литовеца Паулиус Янусас, които станаха жертва на това, което представлява тази акробатика с дъска в краката на тези огромни скокове. Да, нормално е, когато един човек лети 20 метра, от които примерно 5-6 метра в височина, понякога да се случват контузии, както във всеки един спорт. Доколкото имаме информация от болницата, където веднага бяха закарани, за да могат да им се направят прегледи обстойни. Мисля, че и двамата са окей, като литовец знаем със сигурност, че е окей и ще бъде прибран след малко вече да се възстановява в дома си. Правят се още изследвания на корееца, да сме 100% сигурни, че абсолютно с него също всичко е наред. Те са в Смолянската болница, предполагам? Да, за там ги закарахме, за да може наистина ние така процедираме, когато има контузии, правим пълни обстои, за да е сигурно, че няма да пропуснем нещо. And now it's your turn. Okay, yeah. We have to speak some things about твой ред, трябва да кажем няколко неща the Korean guy, за and корейското момче Гьонг Кук Ким и Паулис Янусас от Литва. Паднаха. Oh, that's too bad. Да, паднаха доста. Това е доста лошо.
They got 3 more runs. I mean, it's a 3-run contest, so they got 2 more runs to do, right? No. They fell down in the qualifications, so they're in the hospital right now. They are малко недоразумение тук. At the guys games, the same thing. Не беше разбрал Ерик за какво става. Това е лошо. Надявам се, че са добре. Ще ги видим скоро на пистата. Obviously, they're in your situation Те right сега now. са нещо като в твоята ситуация в момента. Това не е добра ситуация. Много исках да бъда като всички останали на пистата, но в Норвегия в състезанията по Big Air на X Games по време на един трик не можах добре да го направя и когато се приземиха имах много болка в глезена. Трябваше да правя слоупстайл следващия ден и след това дойдох тук, но за съжаление не мога да участвам, но се забавлявам. Наслаждавам се на партито и намирам нови приятели, не е никакво лошо. Ти все пак предпочита да дойдеш тук. Аз съм на малка българска ваканция в момента. Просто се наслаждавам. За втори път съм тук. So I had such a good time last time, so предишния път си прекарах много добре и въпреки че имам проблеми с десния глезен, съм тук. Сега сме на различна писта, не като миналия път в Пампорово. Какво е твоето впечатление тук от Мечичао? Мечичао, перфектно. Казваш го много добре. Изглежда страхотно, изглежда, че влизаше с много скорост в скоковете. Просто си личи, че е работено много добре и състезанието е хубаво. Амбициите на Иван и на всички организатори е да вдигне това състезание на най-високо ниво. Как мислиш? Това може ли да се случи скоро? Да. За да направиш такова високо ниво, трябва да доведеш най-добрите райдери. Всичко е свършено добре с пистата. Трябва да има много добри състезатели като нас. Имате Брендан Дейвис, който участва на всички големи състезания, включително на X Games. Както се вижда, че българските райдери също имат стъпки напред, развиват се добре, направиха добри състезания. И освен състезанието е супер, пистата е много добре и състезанието върви супер. Благодаря ти, може да те вземем отново като коментатор. Аз с удоволствие ще се върна. Стой наблизо. Така или иначе не мога да вървя много бързо с тези пръчки. Добре, Иване, трябва да се прехвърлим към състезанието. Очаквам ви след края на следващия рън, можем пак да си поговорим. Да, разбира се, сега стискаме палци на Петър Гюшарков. Защо пък да не победи? Защо пък да не победи? Петър е на второ място, 84,3 точки. Пред него е абсолютният фаворит, както ви каза Ерик преди малко, Брендан Дейвис от Съединените американски щати. Какво ще стане в този втори рън, ще разберем сега. Очакваме с нетърпение да видим втория ран. Иначе Брендан Дейвис, както ви казах, спечели 2 мейджор турнира миналата година. И сега продължаваме. Виждате Алексей Маглов, руският представител, който настройва своята музика, доколкото аз мога да преценя по движенията му. Телефона е в джоба, използва зелена маска, доста подходяща за условията в момента. Вижда хубаво, има контраст, предполагам. Аз използвам същата, 1:1, зелена маска. Да видим към първия рейл, номер 12. Алексей Маглов, фронтсайд 270, into бордсайд. Минава между двата рейла, 50-50, фронтсайд 360 out, 360. Излизане от парапета. Минаване през виражите, виждате леко бабуни. Карачите успяват да минат през тях, а също така шейпарите, екипа, който поддържа трасето, поддържат тези бабуни. Тук може би имаше леко падане, не го видяхме. Но той продължава с ляв крак и прави бексайд 720 градуса. За жалост имаше леко падане, ще го видим на повторението. Може би няма да доведе до много висока оценка този рън. Важното е състезателите да са живи и здрави. На първо място късмета дали ще бъде с тях или не при правенето на триковете, дали ще се получат. Това е вече многофакторна история.
Но щом са наред и успяват да спрат долу здрави и живи, това е най-важното. И следващото най-важно е да се забавляват възможно най-много. Ето видяхте го падането. Имаше превъртане на дъската. Но въпреки това успя да скочи на втория скок. Чисто се приземи, виждате, разклаща главата. Не е доволен от изпълнението си на първия скок. Но Алексей все още има трети шанс, т.е. още един рън, който да покаже най-доброто от себе си. Спира песента. Малко тишина. На екраните виждате Богдан Кабасанов и Фърков. Много добри отношения между тях. Те може би не знаят, че са в камерата, но какво да се прави? Доста по-лоша оценка сега за Алексей Маглов във втория му рън, с повече от 20 точки по-слаб резултат, така че за сега първия му 68,7 остава и Еспер Ландмарк от Швеция пристига веднага с номер 4, за да го видим какво ще ни предложи и той. Доколко влияе това пускане на музика за ритъма на състезанието? За ритъма на състезанието и цялото състезание почти нищо, но за ритъма личен на състезателя е от особено голямо значение и особено при положение, че той, например, е свикнал, карайки да използва слушане на музика. Значи това е най-важното нещо, което той трябва да направи, да избере хубавата песен и да се надъха. Фронтсайд 900 градуса, за жалост превъртя още едно 180, още едно 180. Значи отново е на нормал. Ляв крак. Виждате, това се казва метод граб. Хващаш дъската и изпъваш по този специфичен начин. Казва се метод, един от най-старите и най-красиви трикове в сноуборда. Ще видим повторението след малко. Ето го на първия рейл. Добре го изигра, задържа после дъската в правата линия. Бексайд блънд фейки. Ето тук това кофти го превъртя. Много ротация му дойде и виждате, успя да обърне от ляв към десен крак без проблеми и задържа движението. Ето го метода. Ето, още един път метод граб. Много яко. Това е първият трик, първият граб, който всички деца трябва да научат хубаво да го правят. След като могат метод, след това да почват да правят градуси, а не да се хвърлят като маймуни. Вече заговори треньора в те, виждам аз. Абсолютно. Нямаше какво да стане, просто потиска го дълго време, но... Издържа цял един ран. Сега да видим и оценката на Еспер. От Швеция с ляв крак напред. В квалификациите, доколкото виждам при мене, той е имал 32 точки в един от ръновете си. Сега да видим колко ще получи. Предишния рън колко имаше? Ще е на 58,7. Мисля, че тук ще е някъде около... Охо, по-ниско. Да, той падна всъщност точно така. Deduction, 40 точки почти. Нисък резултат. И сега, внимание! Идва Пепи Юшарков. Българите пред телевизорите, стискайте палците и на краката, защото момчето не ги стиска, а прави други неща с тях. Дано да успее да направи всичко както трябва. Усмихнете, виждате настроението на ниво, това е много важно. 13 номер, дано да му донесе огромен късмет. Любимец 13, както знаете. Важното е да стане любимец 13 и на съдиите, водени от Иван Иванов, Кепапа, който ръководи целия екип. 270 аут, много добре. Тук продължаваме. Айде, скочи на топ първ път. Изпусна го. За жалост, но ще има и трети опит да оцели това нещо. Скоковете, аз нямам никакви притеснения. Пеп има много добра техника, бексайд. Ех, изпусна я тази деветка. Ех, Пепо, дай му лавка. Нормалната за него посока, фронт тройка за просто стил. Да, просто за да завърши. Ясно е, че той усети, че това няма да е най-добрия му ран и... Пепо! Няма как да се върне вече на дъската, който ти се опитваш и да му кажеш. Сега ще успее. Докато видим повторението. Значи, който му е къса главата, са му дълги краката. Да, и... Ето, виждате, тича по трасето. Не, вие не виждате, но... Виждаме повторението за сега, но той се опитва да се върне на мястото на... Където му е мястото. Таблото, да. Ето тук тази грешка, която допусна, не успя да скочи достатъчно навътре към парапета и го попипа само така лекичко с опашката на дъската, не успя да стъпи отгоре. Виждате тази ротация 900 градуса, само с кой крак я направи. Не мога да преценя. Дали ще го видим отново.
Това е било ляв крак. Ще излъжа, уважаемите зрители, може би е било от свич, може би от нормал, ще разберем в следващия трън. Пепи, ниска оценка, нищо, той продължава с 84 тези точки, цяло и 5 или 3, да, от предишния. На мястото си е, виждате, горд, българин, както трябва. 38,7. Няма значение, той има трети опит. Важното е, че нямаше падане, което да доведе до контузия или нещо подобно. Това е наистина най-важното в случая. Сега очакваме вече да видим първи от норвежците, Матиас Воксдал, Ето го, вече е на старта. Матиас се представи много технично на парапетите първи рън. Да видим сега какво ще направи. Номер 26. 26 и той всъщност беше последния, който се спусна в квалификацията, защото Иван Шопов и Крум Савов не участваха. Много щяхме да се майтапим, ако Крум Савов беше влязъл в финала, щяхме да кажем, че нашия колега е станал сноубордист. Но няма да го казваме, да, защото то не е факт. Ето виждате, ноли, подигане на носа към първия скок, много чил. Решава да мине на стрейт ейр. Това е прав скок, преведено на български. На втория от пръсти опита се да направи интересно фронтсайд 360 с обратен ноуз граб, т.е. с задната ръка да хване предницата на дъската. Това е доста трудно, но не успя. Виждате, сочи палци надолу. И той ще трябва да разчита на третия си ран. Ето тук още се поразколеба. Тук доста убедително е това. Този спидчек, който направи просто за да намали скоростта, тук обаче допусна лека грешка. Не успя да изпълни комбинацията си. Може би затова реши да не се напъва на скоковете, кой знае. Всеки карач с негови индивидуален стил и решения може да направи абсолютно всичко, което пожелае. Така че ето опита се тук да фане грапа, не успя. Но да, има си всеки своя индивидуална стратегия. Тя е съобразена спрямо треньори, условия, възможности и така нататък. Да видим сега как ще продължат нещата за следващите карачи. 27.7. Най-ниската оценка до сега, но съвсем нормално с оглед на това, че той не направи скоковете. Абсолютно нормално. Просто мина през тях, за да ги маркира. Сега идва беларусин от Павел Нищенка с 47,9 от първия си ран. С номер 15, ето го. Нищенка. Стискаме палци на братушките от Беларус, Москва, Русия, откъдето и да са. Стискаме им палци, там сноуборда в последните години се развива стремглаво напред и нагоре. Ето бексайд 360 и на рева. Доста техничен и готин трик. Тук да видим 50 към беклип за малко имаше лека грешка, но продължава надолу. Изглежда ми, че е на свич с неудобния крак напред. Номер 15, да, абсолютно. Свич, бексайд. 540 градуса. Продължаваме с десен крак напред. Нормалната посока на движение при беларусица. И бексайд опит за дабл корк 1080 или двойна ротация през глава до 1080 градуса. Това са 3 пълни 360-та, като човека минава два пъти в различни оси на салтово изпълнение. Смееш се, защото може би въведе нов термин, но мисля, че достатъчно лесно за обяснение беше това. Не знам дали беше лесно, надявам се, че да е било поне лесно за разбиране. Ето тук да видим отдолната камера, ще ни я покажат ли. Не спряха да ни я показват, но виждате това switch backside 540. Много удобен трик, защото наподобява фронтсайд 360. Просто излиташ с неудобния крак, а после във въздуха вече правиш се едно нормално 360 и се приземяваш с удобния крак. Аз лично обичам този трик и си го правя честичко за кеф. Виждате тук, ето го бексайд, хваща грапа два пъти през глава почти и малко късо му дойде ротацията с сгънати крака, когато се приземяват състезателите. Много трудно успяват да продължат, трябва да са разгънати, за да може да сгънат и да облегчат това напрежение, което идва с този висок скок. Скок от високо.
Пред таблото виждате доста спонсори, медийни партньори, няма да ги изреждаме, те се четат. 51, добра оценка. Да, по-добра от предишната му, беше 47,9 първият уран, малко напред отива, макар и минимално с 1,8. И сега Синдред Файтен от Норвегия. Да, непрекъснато тук си настъпваме кабелите, но така е малко полеви условия при нас, но това няма никакво значение, защото не ни пречи на това да гледаме състезанието. До година ще бъдем още по-напред. Абсолютно. Аз чух от ляво и от дясно, че Wireless ще да навлезне с пълна сила и безжичните технологии. И аз така разбрах. Такива доклади получавам също. По трасето 270 аут от фронтсайд ротация, доста чисто. Да видим тук. Back blunt 270 аут. Това е отново на фронтсайд ротация, но се казва backside, защото се влиза от пети и рела е зад теб. Затова е backside влизане. Към първия скок десен крак. Фронтсайд замахва 720 с мелан граб. Това е предната ръка, хваща между автоматите отзад. Зад гърба. И тук бексайд 900 градуса, изпусна ми от грапа. Пипна го лекичко, това се казва тъч. Не грап, а тъч. Не е сигурен, пита, добре ли беше? Сега ще разберем, всичко е въпрос на съдийска оценка след изпълнението. Иначе доста добре, виждате тук с лекота премина. Продължава надолу, ето го и тук доста чисто. Backside blunt 270 аут. И фронтсайд седмицата, добре я направи. Добре му се получи. Леко превърта, спид чек. И тук малко се разпилява въздуха. Но това няма никакво значение, след като е успял да стъпи и да продължи. Това е най-важното. Чакваме съдийската оценка. Както казахме, не е безизвестния Иван Иванов Кебапа, World's Famous Kebab. Аз още не мога да свикна да му казвам така, защото се познаваме едва от вчера, но той се представи така на конференцията. 75 точки, това е най-високата оценка за сега от втория ран, за когото и да било, и е с 20 точки повече от оценката му в първия ран, която беше 54,7. Така че от всички момчета, които видяхме до момента, те са шестима. Синдред Файтен от Норвегия е с най-добрия резултат от втората част на състезанието. По-добър отколкото в първия си рън, така че в момента разчита на него, а пък и ще разчита на третия рън със сигурност. Сега да видим нашето момче Петър Подлогър. Малко странно име за нашите разбирания, но в Словения не ги виждат така нещата. Там казват всичко 5, а т.е. номер 5. Така че би трябвало да успее. Айде баци, дай му. Трипл кинка, взима го на нов слайд перфектно. Ейфрейма, прелита абсолютно всичко от фронтсайд, излизане от 50. Много добър. Това значи, че отива на свич към първия скок. С ляв крак. Петър. Може би е било нормално, не мога да преценя, сега ще разберем. Той е гуфи, така че... Той е гуфи, значи е било свич, петица и сега с десен крак напред. Бексайд, айде Петър. 900 градуса, превъртя ги за жалост. Това се наказва с леко смъкване на оценката. Но Петър е там. Показва ни малко артистичните си умения. Ето го сега и повторението. Виждате по парапетите доста убедително, но за жалост последния скок му изигра лоша шега и той не успя да направи абсолютно чисто цялата си комбинация. Да видим дали наистина ще увеличи своя резултат или не. Той не беше много висок от първия му ран, 42.70, така че може би сега ще успее да го направи. А за него това е важно за крайното класиране, макар че има още един път да се спусне. И след него остават Нути Ниемеле, Игнация Данов и Брендан Дейвис, който безспорно е човек топ фаворит в днешното състезание, но ще видим, разбира се, дали Пепи Гюшарков няма да го изненада с третия си ран и да успее да го измести от първото място на подиума. Сега очакваме оценката на Петър Подлогър. Подлогър. Няма значение. Абсолютно. Ударенията ще ги оценим някога.
Разбира се, аз лично си говорих с момчетата, казах им моите искрени извинения, приемете ги, преди да съм ви казал имената грешно, те ги приеха, така че... Да. Тоест ти си вече кръстник, ето 66,7. Оценка, която е значително по-добра, с точно 24 точки повече в сравнение с представянето му в първия раунд. Как не можа да се падне 6-6-6? Това искам да разбера. Може ли да е 6-6-7? Какви са тия работи? Ако беше 6-6-6, трябваше DJ да пусне Number of the Beast на Iron Maiden и тогава вече нещата ще да станат ето го много и важни. поздрави от Финландия. Хело, Нути. Нути Ньемеле. Много готино човече. Аз лично бях тук 2 дена с него миналата седмица. Беше един от хората, които тестваха трасето по време на изграждането. Това е изключително важно, за да стане после едно хубаво и качествено трасе. Трябва някой да го пробва, да го кара и да каже тук е, еди как си, тук нещо, еди какво си. Виждате Нути, креативно, попипва рела, попипва и втория. На скоковете добре се представя момчето. Стискаме му палци във втория рън. Това имаше 64 точки в първия, сега ще видим след малко какъв ще бъде 900 градуса, изпусна ги, мамка му! Това не трябваше да го казваш, но както и да е. Няма повече, за жалост той падна. Да, и няма да мине през последния скок. Ще мине с леко подскок. Номер 11, нищо, той има още един шанс. Аз мисля, че за първи път днес я показва тази деветка, 900 градуса на първия скок. Може би има пъклен план в главата си. 900 с единия крак, 900 с другия крак. Това е много добра комбинация по принцип. Ето го, може и падането е това. Не, това просто е... Просто си е това. Сега ще го видим. 270, много добре. Доста добре. Задържа и продължава. Ляв крак, това е... Той искаше да направи кап 900 градуса. От ляв да продължи с десен, но виждате при продължението имаше една-две бабуни, които му изиграха лоша шега и не успя да ги излъже. Ето го отново падането. Просто дъската му умекна в задната част. Но Нути има още един шанс, така че продължаваме да му стискаме палци. Представителят на Финландия, единственият представител на Финландия днес и утре може би. 25 точки и 30. Една от най-ниските. Всъщност най-ниската оценка до момента. Можем да вкараме една награда за най-ниска оценка. До вечера ще го наградим. С 2 задвратника. Игнаци Адамов от Беларус, който се представи чудесно в квалификациите. Тук първият раунд не беше чак толкова добър, но да видим сега дали няма да ни приготви нещо по-специално. Фронтборд на първия рейл. Този парапет се казва King рейл. Това е защото има чупка, една чупка. Парапета върви напред, а после надолу. И това е тази въпросна чупка, която дава и неговото име King рейл. Не King като крал или цар, а като King. Ето бекфлипа, перфектно. Чист бекфлип. И сега бексайд. Колко ще стане двойното? Отново не успя да се приземи като хората. Беше близко до истината, но не съвсем. Недостатъчно. Пампорово мече, чао. Виждате, всички сноубордисти използват този стайл с посочването с ръце в страни. Това не знам как се казва, денгване или нещо подобно. Но още съм недостатъчно млад вече, за да го знам, но ще го науча. Аз какво да кажа тогава? Аз да се вика, мога да ти бъда баща, но това е положението. Може, аз пък мога да ти бъда и племенник. Но You това... can call me daddy, имаше едно такова парче. You can call me mama. Имаше едно друго, в което се пееше Google Gaga, now you call me papa. И го пееше малко момченце на около 13. Бексайд, ето го дабъл. Виждате, когато при приземяване състезателят е с сгънати крака, той трудно може да понесе удара, който идва от приземяването и обикновено се допира дупето в земята. Това се казва на английски butt check, като body check в хокея, но butt check в сноуборда. 41 точки и 70. Също в този ран една от ниските оценки, но все пак имаме и 27,7 и 25,3, така че не е на последното място.
Ето го и Брандън Дейвис. Стискаме палци за водача в момента. Повече стискаме палци за Пепо, но стискаме и за Брандън, разбира се. Той идва от Мамут Маунтин. Да. Също така спечели в Китай едно състезание миналата година. И се смята, че... Бексайд 270 на първия, много стабилен. Брандън просто показва американска стабилност. Ето, опита тук сложен трик. 50-50 трансфер с 270. Беше близко до перфектното. Сега вече към първия скок. Ляв крак напреден. Бексайд 720. Той е гуфи. Той е суматен на нормал. Да. Бексайд. Малко се обърках дали не направи два пъти бексайд с един и същи крак. Не съм сигурен. Това би било странно. Надали е това. Сега ще разберем всичко. Харесваме повторенията и лайв джъджинг, скоринг и всичко свързано с това. Ето го на първия парапет. Много чисто. Бексайд 270 бордслайд. Виждате точно по средата на дъската. Перфектно изпълнение. Никакви залитания и подобни грешки. Супер чисто. Тук малко изпадна. 270. Преди края на рейла слезна. Ето сега ще се види. Виждате, преди края на парапета дъската го изплю в страни, но пак чисто. Тук това беше... може би фронтсайд. Кап 900 градуса. Тук бексайд 1080. Перфектно изпълнени трика, който предишният състезател пробва и не успя да направи. Виждате Брандън с лекота. Просто повечето тренировки си показват своето. На колко години е Брандън? Не знам на колко е, да ти кажа, никъде не ни пише, но определено е младеж, както се вижда. И се смята, че е един от най-добрите потенциални звезди на Съединените американски щати. Той започва да кара, още на 7 е започва да участва в състезания. Тоест той е карал от около 5 годишен. Да. Супер, браво на Брандън. Мемъв, където той кара едно уникално... И виж какво става. 95.0. Брандън може да си тръгва към Пампорово, да си почива в хотела вече. Третия му рън ще бъде само за слава. Освен ако не се е надъхал да покаже ни 100 точки тук, днес. Значи, господин Олимпиев, аз залагам, че той е на 16,5. Вие на колко залагате? Аз ще кажа, че е на 17,5, за да има някаква закачка. Така, виждаме в момента по трасето екипите поддържат бабуните, завличат надолу снега и изглаждат колкото е възможно, за да е перфектно за състезателите. Уважаеми госпожи и господа, продължаваме сега от студиото тук на Мечи Чао. Интересни събеседници. Преди да започне третия рън в това състезание, да обобщим, че почти не може да стане изненада, защото с 95 точки топ фаворитът в днешното състезание, американецът Брандън Дейвис, е начело. Тук сме с Христо Актаподов и с Симеон Митрев, който не можа да се класира за финалите, но участва в квалификацията. Първо да започнем с теб. Какви бяха преживяванията на тази писта тук, Мечи Чао? За първи път я карате. Този микрофон така. Да. Изненадан съм, честно казано. Не очаквах, че с толкова малко сняг ще може да се направи нещо подобно. Какво кажа, аз съм доволен от себе си. За жалост не успях да се класирам, но направих горе-долу това, което исках. Плюс-минус някои неща. Добре, плюс-минус някои неща. Бяхте 6 българи, които се пуснахте в тази квалификация и един успя, Петър Гюшарков. Колко така сте далеко от това в утрешното състезание да влезете в финала? Само съдиите може да го кажат, не знам. Правя всичко от себе си, за да се добера до финала, но да я знам, винаги има нещо, което се появява и ме спира да бъда на този финал, не знам. Надявам се утре да имам късмет. Това е, което имам нужда. Добре, колко пъти тренирахте тук? Единствено вчера. Да. Петър Гюшарков май толкова не можа да тренира. Той пристигна с с Христо ще говорим за него повече.
Какво е онова, което си говорите сега, като гледате отстрани американеца, като гледате финландеца? Къде трябва да работите още? Трикове, издържливост, самочувствие? Ами, може би трябва да имаме повече подготвителни лагери, защото това е най-важното. Без да имаш хубава подготовка, няма как да... Колко да подготвителни лагери имаш тази година? Може би 3, но не съм сигурен дали имаше и толкова. Къде ги провеждате? Тази година бяха в Швейцария, защото най-хубави условията бяха там, но по принцип ходим и в Австрия, защото общо взето там е центъра в Европа, дето се случват повече неща. Ами добре, да ви пожелая много бързо и много ползотворно възстановяване сега и утре да сте абсолютно във форма и да те видим в финала тук. Много благодаря. Добре, благодаря ти и аз. Продължаваме сега с господин Таподов. Разбираме, че пристигате от Сиера Невада, т.е. Петър Гюшарков пристига от Сиера Невада. Не знам дали двамата бяхте там. Да, ами аз не бях с него, защото трябваше да организираме едно детско състезание при най-малките и го изпратих с един колега, който е тук от района, на който имам пълно доверие, че Петър ще е така в добри ръце и ще бъде спокоен, което е най-важното за един състезател. Как се развива той? Знаем от предварителната информация, че и това състезание, което важи за Европейска купа на ФИС, може да послужи да се наберат точки и да се стигне до Олимпийски игри. Да, значи Това е той голямата като цел. цяло един от критериите го покри вече, нали, с успеха си в Мамут, Калифорния и класацията му на 27-мо място, т.е. влезе след първите 30 в света. Това е един от основните критерии, за да се добереш до Олимпиадата. Кога стана това? Припомни на нашата многобройна аудитория, защото сме в момента и по БНТ1, и по БНТ HD, така че като че ли преди нова година стана? Не, февруари, сега само, че толкова много състезания и неща, не мога да се точно датата. Няма значение. Беше на... Става въпрос, края на февруари. Края на февруари, след тези подготвителни лагери, за които току-що спомена Симеон. Ами те не бяха много, това е основният проблем нали, като цяло при нашия спорт, че липсата на средства малко така ни държи на една стъпка по-назад от най-добрите в света като цяло. Но ние все пак успяхме, нали, с малкото средства, които, нали, недостатъчните, така да кажем, да направим един максимум като подготовка. Направихме... Петър с тях, заедно с тях. Швейцария, заедно, Австрия. като Петър направи един друг лагер, един друг ход. Той замина за Америка при наши приятели, където малко не беше много добре, но всъщност се получи добре, защото... Се климатизира. Климатизира се, но не беше много добре, защото беше без треньор, без екип, абсолютно така сам, на самоподготовка, нали, но сред най-добрите условия, които има в света, защото те са точно там през зимните месеци. Каза, че единият критерий е покрит. Отново, кой е той и кои са другите? Класацията в първите 30 на Световна купа. Така. Той се класира 27. Това е единият критерий. Вторият критерий е в момента да се добере до 40-ката в ранглистата на ФИС. Което ще стане само с добри класирания дори и днес, и утре, и на предстоящите стартове до края на сезона. Колко старта ще бъдат те? Да. Има още една Световна купа в Чехия, на която заминаваме. Традиционно там ходите, мисля? Да, Шпиндеров Млинт в края на март. И след това има последното състезание тук, отново на това трасе, което е държавното първенство по слоупстайл, но е и ФИС, което също дава точки. Не са много, но са от значение за нас, защото всички тези точки го придвижват напред в ранглистата и много скоро може би ще имаме първия олимпиец в тази дисциплина. Добре да го видим още веднъж, колеги. Петър, ако можем да го покажем, защото първия му рън беше превъзходен за мен. Аз съм малко дилетант, много разбира се, но ти кажи как го мина. Мина перфектно, в смисъл тактически подредбата на ръна беше идеален, което е най-важното за едно такова състезание. Ето сега го виждаме. Можеш ли да коментираш? Да, разбира се. Въпреки умората, казваш. Да, вчера късно пристигна. Фронтсайд 270. Тук имаше друг замисъл, но просто се адаптира много бързо, което доведе до успеха му. Трябваше да излезе с 360 аут, но той импровизира и направи просто оли аут с граб, което допълнително дава точки.
Това е backside 900 градуса с tail в комбинация с switch backside 900. Колко високо се скача тук? Ами, колко високо, колкото позволява уреда и колкото си спомпа самия състезател нагоре. То е относително, така да се каже, точно колко. То идеята е, че при тези дисциплини не е, нали, колко високо, а колко чисто ще мине през трасето и колко максимално сложно и чисто флоа. Тоест, това е специфичността на слоупстайла, самия флоу. Затова доста състезатели, нали, правят такива сложни трикове, но на отделните секции и цялостно има грешки и затова оценката не е толкова висока. Докато Пепо това го умее много добре. Нали. Максимално сложни трикове, максимално чисто навсякъде и те водят до успеха и до високите точки и рейнча на... Разбираме колко е сложно да пътуваш цял ден и даже и без тренировка тук да стартираш. И може би във втория рън не беше толкова убедителен. Да видим сега и втория рън, колеги. Христо, ти можеш да ни помогнеш? Okay. Или това е някаква тактика, да кажем? Не, ние просто преди самия втори рън имахме, нали, стратегия. Да усложниме малко рейл секциите, за да повдигнем точките, да се запазиме скоковете, т.е. като изпълнение. Ето тук това е кап 270 с 270, т.е. от свич с 270 градуса, с още 270, които излиза нормално. Тук отново не успя да направи замисъл, който имахме. Това 360 аут, което трябваше му е допълнително точки. Отново, както казах, същите ротации на скока, но тук превъртя бексайд девятката, което веднага намалява оценката и просто с едно 360, за да си завърши ръна. Съответно и точките му бяха по-ниски. Сега ще видим в третия рън, нали, общо взето това е стратегията, да завишиме малко рейл секциите, за да може евентуално с тези две чисти ротации на скоковете, за да дигнем една идея рейнча на точките нагоре, което надявам се да го... Да видим едно класиране след тези два ръна и да ни кажеш как да го разчитаме сега. Това са най-добрите резултати от тези две пускания, които до този момент наблюдаваме. Естествено, Брандън Дейвис е на първо място с 95 точки, Петър Гюшеков 84,3 е втори и с 75 точки виждаме Алексей Маглов. Мисля, че това е руснака. Да? А не, норвежец е на трето място. Да, извинявам се. 75 точки е Синдер Твиетен от Норвегия и след това е руснака. Да. Ами надявам се, това е нашата стратегия на този етап за днешното състезание, да усложни в третия рън тези две рейл секции. И да повиши още малко... Каква е прогнозата, какво да очакват нашите зрители? Това, което виждам до момента е и това, което видях е да се надяваме, че ще... Подиум. Абсолютно. Добре, това е факт за момента, но ще видим след третия рън, защото не се знае как ще... Колко точки ще му донесе това нещо? Ами, според мен до 90 може и да качи. Максимум с този рън на скоковете и повишаването на сложността на рейл секциите. При едно чисто изпълнение на цялостния рън, може би до 90 ще стигне, според мен. Дай Боже, дай Боже. Дай Боже. Добре, ами колеги, това е от тук, от студиото. Предполагам, че започваме с третия рън в това интересно състезание на Меч и Чао. Почна да вали сняг, както искат всичките тук. Да видим Петър Гюшеков дали ще може да удържи сегашната си позиция, второто място, а защо не и да застане на първо. Ще разберем какво ще направи, ако успее при усложняването на рейл секциите, след това да изпълни добре скоковете си, нещо, което не се получи във втория му ран. Той би могъл да повиши тази оценка от 84 точки и 30, която постигна в първия си ран и която му дава второто място за сега. Брендън Дейвис води убедително с 95 точки. Трети е Синдер Твейтен с своите 75 точки от втория ран, както видяхте преди малко и в класирането, а Алексей Маглов с своите 68 точки и 70 от първото си спускане. За сега е на четвъртата позиция и започва своя последен трети ран, за да видим какво ще направи. Ние отново сме тук с Лозо Димитров. Имаме си и гост, нашия гост в студиото преди малко, Ерик, сега е при нас, за да може да гледа добре състезанието. За съжаление нямаме трети чиф слушалки, можехме да дадем и английски коментар.
Можеше, но ние така следващия иначе път... говорим на английски с теб. Абсолютно. Чуждиците са напълно застъпили в нашите езици и няма как друго яче да станат нещата, защото тези трикове имат специални наименования, които са си измислени от отдавна и няма нужда да ги превеждаме, както е във всеки един спорт. Защото иначе би било нещо от рода на дръсни пълни клечица с доста нелеко въобще ще се случи. Frontside 720, много добър трик. Успя да го направи чисто господин Маглов. Backside, double cork and a little bit on the side. Значи искахме да кажем, че за малко да се получи. Може би няма да има следващ рън, да, днес това е последният му рън. Той завърши, цял е, ще има шанс утре да направи тези трикове перфектно. Да се надяваме за по-добри снежни условия утре и страхотна писта и може би малко слънце или кой знае нещо, което да е слънце, но не много топло време, защото иначе пък ще стане страшна каша. Виждате тук тази грешка, допусна той от фронтсайд, излизането през рейла, направи 360, леко сбърка там с движенията си, но горе-долу чисто на първия скок и пада на последния, доста убедително падане по гръб. Сериозно намаляне на оценката ще получи той. Аз лично предполагам, че надали ще има повече от 20-30 точки. Максимум. Остава за сега най-добрият му резултат от първия раунд, 36 точки и 30 за него. Най-добрият му резултат от първото спускане, което му носи за сега четвъртото място във временното класиране. А ние имаме още 9 човека да изгледаме в последният финален рън днес. Да видим кой ще се представи най-добре. Аз лично ще искам огромните си палци за Петър Гюшарков. Сега Еспер Ландмарк от Швеция, който също има по-добър резултат от втория раунд, 58,7. Във втория беше само 37 точки и 30. Еспер маха на телевизионните ни зрители. Все още обаче има едно жълто знаменце, което показва, че той не може да стартира. Очакваме техническия делегат да даде знак за това, че старта е възможен. Техническият делегат, който в момента изпълнява ролята на стартер и технически делегат едновременно. Мисля, че Мартин се казваше. Да. Много наш човек, страхотен професионалист. Има някакъв проблем, явно вече е разрешен. Излезе малко неубедително от първата рел секция, но тук горе-долу се справи с втората част. Сега Лозио поема отново щафетата, защото идва ред на този преход към първият кикър. Да. Кикерът е тип дроп-даун, степ-даун, бексайд 900 градуса. Не съм сигурен с кой крак кара това момче. Регулър. Той е регулър с ляв крак напред. Виждате на последния скок малко over rotation. Превъртя си ротацията. Не успя да спре градусите. Но финишира прав на крака и си пляска. Важното е настроението е да е на макс. Нищо друго няма по-важно от това настроението да е високо и здравето да е жестоко. Измислиш нови поговорки, които ще влязат в сноуборд фолклора в България. И сега очакваме естествено оценката, преди да се отправим с погледи нагоре към старта, където ни очаква Петър Гюшарков за своя трети раунд. Но преди това очакваме да разберем какво е заслужил Еспер Ландмарк с представянето си в своето последно спускане за днешния ден. Според моите скромни изчисления той ще получи оценка около 50 точки, може би. Въпреки че дали не падна доста сериозно. Не, той леко падна. Ето сега ще видим. Фронтсайд. Превъртя просто ротацията. Не можа на 900 градуса да се спре и се спря на 1080. Това са, както казах вече няколко пъти, 3 пълни завъртания 1080 градуса. Виждате лепенки по дъските, спонсори, точно както трябва да бъде. В този спорт е абсолютно невъзможно да постигнеш добри резултати без правилни тренировки и добра екипировка. Също така и
достатъчно време да имаш за подготовката. Всъщност точно за това се говореше в нашото студио, че трябва да имаш повече подготвителни лагери преди сезона, за да можеш да бъдеш готов, да имаш самочувствието. Да видим сега какво ще ни предложи Пепи. Да видим как и неговото самочувствие на ниво е. Знае къде е камерата, поглежда. Една въздушна целувка можеше да изпрати, но следващия път сигурно ще го посъветваме. Да бъде още по-артистичен на старта. Разбира се. Съдиите може би изграждат своят overall impression на база и държанието, не само карането. А може би не. Но Петър е готов, застава точно там, откъдето ще има перфектна скорост. Стискаме му палци, истински. Да видим. 270, 270 Петър пропадна. Тук го оцели парапета. Почти перфектно. Но с това падане ще има намаляне на оценката и той вече изгуби шансове да победи Брандън Дейвис. Ляв крак, 720. Перфектно ги закова. Много лошо това тъпо падане в началото, как се получи. Фронтсайд 360. Задържа го перфектно. Виждате, Пепо е един от българите с много добра техника на каране. Много добре знае той как се пързалят релове, как се карат скокове, как се приземяват и всички тези тънки детайли, които обягват на младите състезатели. Той с години е работил, за да стигне тук, където се намира в момента. И ние се надяваме, че ще вземе днес наистина това второ място и с тези точки ще си подобри класирането, за да може наистина да продължи да мечтае да участва в Олимпийските игри в Пьонгчанг следващата година. Нещо, което не ни се е случвало до сега в слоупстайла. В тази дисциплина не. Аз, когато бях национален състезател, се борихме за квоти, но бяхме много далеч от истината. Спрямо уменията на другите и нашите умения имаше разлика. Но Пепо е сега на път да изравни уменията си с тези на чужденците. Надяваме се наистина скоро в близките години да се появят в България условия не само за един ивент и за едно мероприятие като това, а да има условия през целия сезон и не само в един, а във всички наши курорти. Би било най-добре и по този начин сцената ни, нивото на нашите карачи ще се дигне. Което означава, че трябва да бъдат направени паркове във всеки един от големите курорти и една немалка инвестиция, но която си заслужава и се отплащат в бъдещето. Още един път внимание за Пепи Гюшарков. 41 точки и за него след страхотния му първи ран, в който направи 84,3, след това два доста по-слаби, но все още второ място за него, което е един чудесен резултат и мисля, че всички могат да бъдат много доволни. Всички сме много доволни, няма как да очакваме невъзможното. Сега единствената ни надежда, която е малко коварна и, как се казва, може да прозвучи комплексарски, да не могат останалите да направят ранове с повече от 84,3. Да кажем, че няма да могат наистина, защото ще им бъде много трудно. Възможно е, но дали ще успеят, никой не знае. Сега Матиас Воксдал от Норвегия, който не се представи кой знае колко добре в първите два рана и сега трябва да даде наистина максимум от себе си. Матиас с номер 26. Вече по трасето. Бексайд 270 in, 270 out. Много чисто. Тук за малко да му се получи комбинацията. Може би така искаше да го изиграем. Гуфи или регулър беше? Регулър. Регулър карач с левия крак направи, значи това беше switch backside 540. Бексайд, когато се завъртат в посоката. Оп, двойно задно салто и за жалост малко го превъртя. Това, което трябва да казвам по-рано, бексайд е ротацията, която състезателите излитат от пръсти и първото нещо, което сочи към попивката е техния гръб. Това е бексайд ротация. Фронтсайд ротацията е когато излитат с лице. Това беше един много добър трик. Ето тук нашия приятел от щатите ни казва колко сладко беше това. Тук за жалост малко го изпусна да види дали ще ви има долната камера. Ето я. Виждате, стъпва на релчето и за малко да успее да се качи отгоре, но изпадна. Двойното задно салто беше доста чисто, но за жалост малко го превъртя.
Не очакваше може би толкова време да бъде във въздуха. Ето го, първо, второ, пусна грапа. Добре, че пусна грапа, защото иначе можеше да направи двойна и половина, което е много лош сценарий. Усети се на време. Трудно е наистина тези неща, които виждаме в момента, в никакъв случай не са лесни и не се научават за 1 или 2 месеца. Изискват определено години практика и доста контузии по пътя. Така че всеки, който си мисли, че това е готино и иска да се занимава за в бъдеще, наистина хора, бъдете внимателни, предпазливи и разумни, защото една контузия може да приключи цялата ви кариера много бързо. Остават ни още 6 души до края на състезанието. Първи от тях е Гуфито Павел Маниченко от Беларус, който след малко ще видим на старта. Гуфито. Сикс. Ето го и Павел. Представителят на Беларус, номер 15. Готов за старт, да видим. Бексайд 360, много чисто. Доста добре. 50. Не успя да стъпи на този парапет, за жалост. Бексайд 540. Switch 540 и тук за малко 1080, 1080 беше близко, но не успя да се приземи перфектно. Недоволен е малко той, няма как състезанията са си трудна работа. Е точно обратното на това, на което направи Пепи, да кажем, последния си ран. Той не направи добре рейл секциите, направи добре скоковете. При Маниченко беше точно обратното. Мина прилично през рейл секциите, въпреки че пропусна малко последния. И след това вече скоковете не ги изпълни както случват трябва. се тези неща. Искам да кажа за зрителите и не само, а за всеки, който ме чува. Просто дисциплината слопстайл е една изключителна комбинация от умения и с една и съща дъска ти трябва да можеш да парзаляш парапети и да скачаш от ледени скокове, което за едното не ти трябват кантове, а за другото ти трябват доста кантове и средата да се напипа там, където ще ти бъде удобно да използваш дъската си и за скок, и за парапет, е доста трудна, изисква време и наистина тренировки и умения, които да се изградат с тия тренировки, за да можеш да направиш един цял слопстайл рън, топ-то-ботом, както се казва, отгоре до долу, всеки един трик да е перфектно изпълнен. Това изисква огромна концентрация, адски много умения, просто не е лесно. Най-добрият резултат на Маниченко от втория му ран, 51.70 и той ще се зачита за крайното класиране. Ще може да попадне някъде на 6-7 място, може би с него, но ще видим това след малко. Ето го Синдре Твейтен, от Норвегия, който с втория си ран излезе на 3-то място, има 75 точки от него. Първият му беше по-слаб, 54,7. Тоест трябва да разбираме, че той е единствената заплаха в момента за Петър. В момента за Петър, да. Синдре е гуфи. Синдре. Момчетата от Норвегия са доста сериозни сноубордисти. Since day one, от първия ден още, откакто има сноуборд там. Почти няма зимен спорт, който да не са сериозни. Много сериозни. Норвегия, стандартът, доколкото знам, там е доста висок. Да. На живот. Могат да си го позволят. Ето го, 270 аут. Много чисто стъпване на снега. Усеща ги нещата. Бексайд, за малко да падне. Имаше залитане. Синдре. С номер 7. Това е любимата ми цифра. Много я харесвам. И той изпълни фронтсайд 7. 720. И така към втория скок. Бексайд 900 градуса. Смени от граб, но доста рано изпусна грапа. Важното е, че финишира. Със сигурност мисля, че няма заплаха за нашия човек Гюшарков. Ето го и повторението. Фронтсайд. Виждате колко прецизно стъпва на снега и няма никакви залитания и подобни неща, въпреки трудностите по трасето.
бексайд, ето тук направи грешка. Опита се с 270 да влезне, но това е от доста ниско. Трябва да се качиш на доста високо. Той успя да го прескочи, но не успя да стъпи отгоре. Ето е тази 720 градусова ротация на фронтсайд. Чисто я направи, но ето още един път чисто, но на втория скок бексайда чисто отново, но с изпуснат граб. Това не носи максимален резултат. Този трик може да бъде изпълнен по-добре и би донесъл още повече точки. Да видим какво ще кажат съдиите. 68,3. Да видим дали ще позная. Тото. – 49,3. Много съм далеч от истината. Тройката е позна. Най-важното е последната цифра. Да. Първата е ясна. Сега Петър, твой човек. Подлогър. Петър Подлогър, който има 66 точки и 70 от втория си рън. Пето място. Ето и дъщерята на Иван Иванов, която е една от главните героини тук в днешния ден. Няколко пъти изпя соло на микрофона мимо моя мамо, което... Това е уникално умение, което тя притежава. Нейното кодово наименование е принцесата Нинджа. Защото когато Иван я пита, ти сега последно принцеса ли искаш да бъдеш или нинджа, тя каза, принцесата Нинджа! И мисля, просто... че това е един много добър избор. Няма какво да си говорим. Номер 5, Петър Подлогър, Словения. No slide на трипл кинка. Ейфрейма прескача абсолютно всичко с фронтсайд 180 от 50. Тук Петър. Той е на свич в момента с ляв крак. Изпълнява фронтсайд ротация. Тя се нарича кап. Кап 540 или както би казал нашия приятел тук, Cap 540. And a backside 1080, a little bit over rotated. Малко превъртя той тази ротация от 1080 градуса и спира право на финалната площадка. Тук ще залагаш ли тото или не? Не, мисля да се въздържа. Защото положението с Брендан Дейвис се провалихме тотално и двамата, защото той се оказа, че през август ще стане на 22, ние му давахме по 5 години и по-малко. Младолико момчето, няма лошо. Много е добре даже това. Той миналото и спечели в Китай световно първенство. И сега е тук и има още един рън. Преди малко си говорих с него, каза, че ще направи най-доброто от себе си. Не му е лоша биографията, както виждаш. В момента съм те дал да се запознаеш с нея. Страхотна е тази автобиография. Аз мога да прочета последното изречение. Ще се опитам да го преведа дословно. То би звучало последния начин. Той, говорим за Брендан Дейвис, той обича да прекарва времето си извън снега с правене на мъжки неща. Ето ги тези 72 точки. А мъжките неща са именно нещо като хайкинг, кемпинг, фишинг, скейтбординг и shooting guns. Стреляне с пистолети. Значи стреляне с пистолети, скейтбординг, кемпинг, ловене на риба. Поне в скейтбординга сте... приятели. Да, приятели със сигурност. Приятели сме също и с Нути. Нути. Как се произнасяше това специфично име? Нути Ниемеле. Да, с удължените двойни букви. Нути кара много яко скейт. Оня ден покарахме заедно в София. Тоест не успяхме да покараме заедно, но той е карал и аз съм карал едновременно на различни места. А сега тук той кара, аз си приказвам глупости, фронтсайд 270, дава и Нути, попипва първия, много сбънат на втория, излиза на фейки, т.е. в момента е на свич, неудобния крак напред е. Ляв крак. Ето го този Cap 9, кап 900 градуса, продължава с нормалния си крак, десен напред. И бексайд 900, реши да го играе сейф, но за жалост това 900 градуса му изигра лоша шега и тръгна на кофти посока, но това е риска на професията, няма как всеки път да успяваш. Трябва да кажем, че Петър Подлогър излезе преди малко на четвърто място с 72 точки.
Успя да изпревари руснака Алексей Маглов, който има 68,7 от първия си рън. И сега да видим Нути какво ще ни покаже, дали това не е особено добро приземяване накрая, няма да му вземе точки. Ще му вземе, за жалост. Дъдъкшенът, който съдите ще направят, или ощетяването там, вземането на точки от неговия резултат, няма да е малко. Със сигурност. Нути за сега има най-добър резултат от първия си ран, 64 точки. Втория му беше много слаб, 25-3, което е най-ниското постижение до сега за всички карачи, които видяхме. И печели този облок за най-ниска оценка. Но както всички знаете, се взима най-добрия рън. Best run counts. Най-добрият се брои. Това определено не беше най-добрият му рън, но утре имаме още един старт, в който всеки от тези карачи, ако е във форма и няма някакви проблеми здравословни, ще може да покаже на какво е способен. Интересни температури тук на Мечи Чао, господин Алипиев. Да, интересни са наистина, но общо взето се движат около нулата. Нулата е едно добро положение за сноуборд и ски. Под нулата също не е зле, но над нулата определено вече почваме да се потим и... В момента е -3, което е добре. Усещам го, честно да се призная. Студиото ни е доста топличко, така и... Да, доста уютно. Насладете се на красивите родопски гледки от Мечи Чао. Ние тук го правим на живо. Вие можете да го направите по телевизията. А какво ви пречи да запалите по една кола и утре да се появите ето тук на Мечи Чао? Честно казано, липсва ни малко публика, така че, уважаеми зрители, ако разполагате с лични автомобили, а дори да не разполагате, има прекрасни автобуси, идващи към Мечи Чао и Пампорово. Дори с лични телефони могат само да разполагат, както казвате ни наши момчета от Абсурд. Абсолютно. Фронтборд на първия рейл. За Игнат Данов от Беларус. Той ми звучи като Игнат, но... Да. Ихнат. Игнат по трасето. Ихнат. На първият скок той прави задно салто. И бексайд. 1080 градуса за малко да ги приземи. Имаше грешка в изпълнението, за жалост падане. Сега, ако не се лъжи, остава и финалистът в финалите. Точно така. Остана ли най-добрия? Брендън Дейвис. Сигурно ли си? Тук ми казват, че може би той няма да прави трети ран. От другата страна обаче казват, че ще направи трети ран с раница. Да видим Let's see where the truth is. Къде е истината? Но той така не, че с тези 95 точки няма нужда от трети ран, няма кой да подобри неговия резултат по никакъв начин. Късно е вече. 46,3 за Игнат Седанов. Това за него е най-добрата оценка до сега от трите рана, но при положение, че първите му бяха 37,3 и 41,7. Да, ето го с раница, точно така. Обясни какво значи това. Обяснявам, че карането с раница в третият рън, това, което ще видим, е просто за спорта. Момчето иска да се прибира вкъщи. Неговия приятел тук го снима от нашия екран през iPhone. Ето виждате. No slide на Triple King. Технологиите се развиват. Оп, 50, disaster no slide. Разкопчава му се леко автомата. Намества го. Ще му трябват нови автомати на момчето. Няма, he doesn't have any sponsors or what? He got sponsor. Окей, той има спонсори. Да, тук вече стана при нас такъв страшен купон с Ерик и ние знаем, че състезанието е приключило. Frontside 360. Това беше последният трик в днешното мероприятие. Уважаеми зрители, надявам се да сте се забавлявали, както и ние тук. Ако не сте се забавлявали, искрено ви се извинявам. Но аз мисля, че са се забавлявали. Със сигурност утре ще подготвим нови дивоти, за да бъде още по-забавно. Да се надяваме, че и времето ще бъде малко по-добро. Брендън Дейвис, своята изключителна прическа, ни казва здрасти от финала. Ето сега и повторение на неговото каране. Много небрежен, много небрежен. Изключително чил. Виждате, не потрепва в нито една посока.
Брендан, много як карач. Както казват нашите руски приятели, които ти преди малко поздрави, има една поговорка на руски, която се казва кончи от дела, голя и смела, т.е. ако си свършил работата, спокойно можеш да се забавляваш. Точно ето това се случи в момента. Най-хубаво е, когато се случва по този начин, защото ако от състезателя се очаква в третия си рън да направи най-доброто, понеже предишните два ръна са му доста слаби, той е под голямо напрежение и обикновено нещата завършват и добре и зле, но е хубаво, когато първият ти рън е с 100 точки, всичко е наред. Както виждаме, Ерик си носи на гърба също раница от X Games в Норвегия, там където той, за съжаление, се контузи и за това не успя да участва тук. Брандън с 29.7, близко до 30-те. Да. Аз ако бях съдия, ще да му дам 33.3, защото и 3 ми е любима цифра, но не съм съдия. Виждате, трасето леко прихвърча сняг. Няма много сняг иначе по склоновете около Чепеларе и можеш да кажеш няколко такива обобщителни думи за това, което видяхме днес. Мисля, че се получи едно доста прилично състезание, в което Пепи Гюшарков успя да стигне до второто място с един чудесен резултат. Синдрет Твейтен е трет, Петър Подолар успя да стане четвърти, Маглов пети, Ниемеле е на шестата позиция, след това Ландмарк, Нищанка, Ваксдал и Игнация Дано. Точно така. Карачите са се подредили по интересен начин. Ще стискаме палци повече за Нути Ниемеле утре да покаже по-добри неща, защото знаем, че може. Естествено за Гюшарков няма какво да говорим. Стискаме всички палци за него. Освен за него ще стискаме палци за Симеон Митрев, другият българин от Самоков, и за другите двама българи, Константин Славов и Камен Петров, които аз лично ще се постарая да нашамаря до вечера силно, за да ме слушат по-силно и те да успеят да ме чуят. Но това е в кръга на шегата, естествено. Момчетата са читави, стискайте им палци, утре ще ги видим Ние ще ги видим, а вие, ако се класиране на финала, ще ги видите и вие. Така че стискаме палци за това да видим максимален брой българи в финалите. А пък иначе това, което видяхме днес, беше едно състезание на добро ниво, с хубави трикове. Трасето имаше своите трудни места, но участниците се справиха. Това, което момчетата американци казаха за Норвегия и за състезанието там, е, че е било доста трудно трасето от гледна точка на същите неща. Липса на сняг, последният скок им е бил доста голям, бедствали се с това да имат скорост достатъчно за последния скок и казаха, че тук нещата са дори една идея по-окей, отколкото последният ивент, който са участвали, където се е контузил нашия приятел от щатите. Ерик. Да, Ерик Бошмен. Който не знаем как точно му е името, но Ерик. Не можем да спелуването на фамилията му, когато е Бюшмен или Бошмен или както искате, е доста трудно, но важното според мен прадядо му е бил Бушмен. Да, точно така. Със сигурност е така. Виждате на вашите екрани господин Иван Фърков иска да даде наградите на състезателите. Виждате и нашия колега Борис Атанасов Сабята, който коментира тук на живо за многохилядната публика в легендарната писта Мечи Чао. Да, трябва да... Въобще сме се събрали едни прякори тук. Просто ако може да направим каталог на прякорите в това състезание, то ще бъде... Ние можем, но е по-добре да не го четем. Много интересно, Хайко, да. По-добре да не го четем в ефир. Сега виждаме тук, вие не виждате, но ние виждаме как всички състезатели се събират отпред пред финалната секция. След малко, като свършат тези повторения, нашите зрители ще ги видят. Ето. Да. Това да не би да е първото място или третото. Това е третото. О, имаме кеш! 300 евро кеш пара! Все пак е нещо. О, Петър ще напредне. Значи ето кой ще черпи до вечера. Момчето с еврото. Дори знаем и къде. Даже видяхме и как нашия организатор Станислав Шопов опитва да разчисти пътя на камерата към зоната за награждаване. Трето място за Синдрет Твейтен от Норвегия с резултат от втория ран 75 точки. Ето Петър Гюшарков, който направи великолепен първи ран и с благодарение на него и тези 84 точки и 3 които събра, заед втората позиция в днешното състезание. Освен нея взима тези 600 евро, които са изписани на ваучера. Това е страхотно. С тях той ще може да отиде да потренира някъде или да отиде да си почине, да направи каквото си прецени. Много е хубаво, когато състезателите получават награди. Не е никак лошо.
И накрая Брендан Дейвис, който беше изключително убедителен в първите си два рана, в първи 88 точки, във втория 95 и това му позволи в третия да се спусне с раницата, която и сега е на гърба му, защото беше абсолютно сигурен в победата, която му приляга наистина най-добре с оглед на всичко показано днес на пистата. Абсолютно. Ето и кметицата на Чепеларе Славка Чекърова, която отива да го награди. Много яко. Имат си вече снимка заедно. Може да си я спомнят за цял живот. Тази минута от живота им. Тази минута слава, която ни води към края на нашето пряко предаване. Ако не знам дали имаме време да правим някакво финално студио или ние ще се крием директно от тук. Знаете, че нашата програма в следващите дни продължава и с световното първенство по сноуборд в Сиера Невада. Очакваме там представянето на Радослав Янков и сега към студиото. Към студиото, защото тук с мен е Петър Гюшарков. Честито! Поздравявам те. Почвам с един изключително изтъркан въпрос. Как се чувстваш, но той има голям подтекст. Знаем, че си пътувал цял ден, цяла нощ, едва ли не. Разкажи повече. Ами да, вчера сутринта излетях от Испания за България и тази сутрин в 4:30 някъде българско време се пристигнах тук в Пампорово. И наистина доста тежък ден. През целия ден бях уморен през тренировките, през състезанието. Но съм наистина много доволен, че успях да прославя България. Поне да се гордеят с това, което направих. Колко те приближава този успех, това второ място до голямата мечта и цел да стигнеш до Пьончанг 2018? Ами наистина доста голяма тласък ще ми дадат тези точки, защото са наистина голям брой. Но не съм точно сигурен колко са, тъй като зависят от това кои карачи участват на нашите състезания. Но се надявам и утре да успея да влезна в челната тройка, тъй като това ще е наистина вече почти сигурен шанс, че ще успея да постигна целта си. Това е целта ти за утре. Добре, пожелаваме ти успех, уважаеми госпожи и господа. С това слагаме край на нашето предаване. Петър Гюшарков, втори в днешното състезание. Първи абсолютният фаворит Брендан Дейвис от Съединените американски щати. Утре отново 12 часа и 30 минути пряко в програмите на БНТ 1 и БНТ HD. Отново ще се видим от тук, от Меч и Чао и се надяваме отново да имаме същото добро настроение. Благодаря на тебе, Пепи. Пожелавам ти бързо и много сериозно възстановяване, за да може утре със същото настроение и със същото майсторство да ни зарадваш всички тук. Уважаеми госпожи и господа, с това слагаме край на днешното ни предаване. Останете с програмите на Българската национална телевизия.